Нетрадиционен начин да се разделят с нежеланите или ненужни подаръци, получени по Коледа и Нова година, откриха силистренци. Специален интернет сайт им предлага възможност вместо да ги захвърлят или натикат в шкафовете или гардеробите, да спечелят от тях, като ги заменят, подарят, дори и да ги продадат чрез глобалната мрежа. Сайтът за нежелани подаръци е отворен само от няколко дни, а вече набира все повече клиенти. Имате ли ненужни подаръци след празниците? По вкуса ли ви е блузката, която получихте от свекървата, или тъщата ви изненада с пуловер, който повече ви подхождал на пенсионер? Всичко е хубаво, но не е вашият размер. А и не знаете откъде е купено, нито е удобно да помолите за касовата бележка, за да го върнете. За попадналите в този списък добруджанци, алтернативно решение от няколко дни им предлага новоразкрития сайт за нежелани подаръци. Оригиналната идея се родила у местен предприемач, който почти на всеки празник се здобива с по някоя ненужна вещ. Изходите са няколко. Единия да го приберем някъде, втория да го подарим на някой друг и третия може би да търсим възможност за някаква употреба. Дали безпаричието или желанието да не захвърлят неподходящия подарък кара все повече добруджанци след еуфорията на празничните дни да бъдат по-прагматични и да се възползват от предоставената им възможност. Макар че не искам да обидя близките, които ми го подаряват, добра идея и би го направила с удоволствие. Честно казано, не съм си замисляла до сега, но идеята никак не е лоша. Той подарък или на родителя ще го върна, ако мога да го носят. Иначе не мога да го препродам. Особено подарък не се подарява, не се препродава. Това е така, но в съвременния динамичен живот е много трудно да се съхраняват такива вещи или пък да им се намери някакво приложение. И все пак, тези, които не робуват на старата максима, че подареното не се подарява или още по-малко продава, тъй като носи нещастие, може да направят това онлайн до края на февруари. До тогава ще е актуална офертата за нежеланите подаръци.